В морската градина се строи с обяснението, че се прави ремонт на съществуващи вилни сгради. Така, на тяхно място се изграждат значително по-големи постройки. И цялата тая вила се е срутили. Аз съм правила снимки, дори основите изчагъркаха, изляха нови бетонни условия и сега се строи нова сграда. Това, което виждам, не прилича на ремонт, а прилича на ново строителство. Общият устройствен план на Варна, прият от Общинския съвет в началото на юли миналата година, наложи пълна забрана за строителство в морската градина. От информационните табели на двата градежа обаче става ясно, че разрешенията за строеж са издадени през месеците октомври и ноември 2012. Основна грешка на Община Варна е за това, което се случва в морската градина, е, че Община Варна в нарушение на закона допуска функция обитаване в паркова среда. Оттам нататък се случва това, на което всички сме свидетели. Там нататък се намират всякакви възможности да се заобиколи закона. Тук всички сгради са за обществено ползване, които ги виждате. Значи под формата на лекарски кабинет или на нещо за бедни деца или за възрастни хора, а де-факто реално са си строят си къщички по цена или друга форма са използват всички в закона, за да могат да се направят каквото си искат. Протестиращите питат кой позволява да се строи на метри от морето и защо морската градина се превръща в жилищен квартал. Да не говорим, че построяването на те вили и разширяването на строителството води след себе си логично един огромен автомобилен поток. Тук вече човек не може да се разхожда спокойно. Главният архитект на Варна заяви, че е дадено разрешение само за ремонт на вилите, но не и за ново строителство. За единия от градежите вече имало процедура за спиране на строителството. Що се отнася до другия, от общината обещаха проверка още в понеделник. А до тогава строителството продължава.